4 май. Застъпническа молитва. И тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исус дразновение да влезем в светилището. Евреи 10 глава 19 стих. Не бива да си представяте застъпничеството като внасяне на личните симпатии в присъствието на Бога и като изискване Той да направи това, за което се молим. Можем да се приближим при Бога единствено поради застъпническото идентифициране на нашия Господ с греха. Имаме дразновение да влезем в светилището чрез кръвта на Исус. Духовната упоритост е най-ефикасната пречка за молитвата, защото се базира на симпатия към нас и другите относно това, за което смятаме, че е необходимо изкупление. Имаме убеждението, че определени правилни и добродетелни неща в нас не е необходимо да се свързват с изкуплението и точно в областта на достатъчността, появяваща се чрез тази идея, не можем да се молим. Не се идентифицираме с Божите намерения за другите. Ставаме капризни към Бога. Винаги поддържаме в готовност собствените си идеи и молитвата ни се превръща в прослава на нашите естествени симпатии. Необходимо е да разберем, че идентифицирането на Исус с греха означава коренна промяна на всичките ни симпатии. Застъпническата молитва означава, че трябва съзнателно да поставим Божите намерения за другите на мястото на своите собствени естествени симпатии към тях. Дали съм упорит или съм мека глина? Галеник ли съм или усъвършенствам връзката си с Бога? Навъсен ли съм или съм духовен? Решил ли съм да следвам собствените си пътища или се идентифицирам с Него?